Зимната обстановка в цялата Сливенска област остава критична. Духа силен вятър и вали сняг. Към този час няма данни за закъсали автомобили. Всички пътища към Сливен са затворени, с изключение на този от Ямбол. До късно вечерта тежки машини и почистваща техника измъкваха тирове и автомобили, попаднали в зимния капан. По всички пътища има образувани огромни преспи заради силния вятър. През целия ден обстановката в Сливенско се усложняваше. Най-големи проблеми създаваше обилния снеговалеж и силния вятър, който достигаше до 100 км в час. Преди часове забраниха движението на всички автомобили над 3 тона и половина на територията на цялата област. Днешният ден беше особено тежък за снегопочистващите фирми и спасителните екипи. През целия ден те постоянно извличаха закъсали автомобили и камиони. Някои от тях бяха буквално издухани от вятъра извън пътя. 2 ученически автобуса закъсаха, а трети се обърна. За щастие няма пострадали деца. Сериозно задръстване се беше образувало и на изхода от Сливен към Бургас. В него попаднахме и ние днес. Там преспите бяха високи около 2 метра. Имаше много закъсали автомобили, а заради силния вятър беше почти невъзможно да стигнем до тях. В обедните часове край село Мокрен заради катастрофа между тирове беше блокиран пътя Петолъчката Котел. Авария в контактната ЖП мрежа край село Гавраилово спря и влаковете по подбалканската линия. На гарата в селото няколко часа останаха пътуващите от София към Бургас. Няколко населени места в община Твърдица са без ток. Сред тях са град Шивачево, село Сборище и Боров дол. Силният вятър е пречупил бетонни стълбове и е прекъснал мрежата. Екипи на ИВН утре ще работят по авариите. Към този час няма данни за бедстващи хора. Всички училища в областта утре ще останат затворени. Според прогнозите се очаква обстановката да продължи да се влошава и през нощта.